Не всяка майка трябва да благодари на Бог за безопасността на детето си, защото Бог ги закриля. Амин. Споделям Божието Слово, за да видиш как Той защитава твоето дете. Бог казва, през продължителния си живот почти всеки човек се е сблъсквал с множество опасности и е бил изложен на множество изкушения. Това се дължи на факта, че Сатана стои до теб и очите му са постоянно втренчени в теб. Когато ти стигне нещастие, Сатана ликува. Когато ти сполети бедствие, когато целият ти живот се обърка, когато се оплетеш в мрежите му, той изпитва несдържана радост. Но какво прави Бог? Той непрестанно те закриля. Направлява те, за да избегнеш сполитащите те една след друга беди и нещастия. Затова казвам, че всичко, с което човек разполага, спокойствие и радост, благословии и лична безопасност, всъщност са в ръцете на Бог. Той управлява и решава съдбата на всеки отделен човек.